Дай игра много такова. Хайде. О, бе. Чакай. Почва. Почва теленовелата от Коморските острови, Митачи. Чудо. Хубаво е. Ахмет Абадала, Мохамед Самби и Фахредин Фахрединов в Сламен дом. 2199 епизод. Не, баш сега ли бе? Помни какво говорят. Анжуан бе подготвен от голямата вълна. Ида! Не. Защо не направихте нищо? Защо не го спасихте? Митко! Съжалявам, Никон, не можах да направя нищо. Трябваше да спася дъщеря си. Влизай с бабата точно. Бабо! Митко, ма! Бабе! Кой? Аз съм бабе. Ти съвсем ли забрави, бе? Не съм как ще. Вземи си един бомбон. Хайде. За какво си дошъл? Тук едни документчета само. Бумаги. Ясно. Глупости да... Какво е то? По едно подписче хвали. Не, гледай сериала, няма... Глупости са. Да. Това тока, електрото, енергото, водичката... Ясно. Страшно. Помагаш ти, добро дете си. Как? Ще помагам. Така трябва, иначе аз ако трябва да ходя да ги плащам... Не се занимавай. Добре. За какво съм? Митко, какви са тези декари тук? Къде декар, бе? Какво е това тук? Ма това е друго съкръщение, бе, дядо, бе. Как не го разбираш? Ма това са декари, бе. Не е декар, това е квадратен метър на километър за жица да ви прекарам. Ти да не ни ментиш нещо? Сателит ще ви прекарам, дядо, как ще ви мента? Ще тръгвам. Да не ни ментиш ли? Не, бе, глупости, аз ще ви. Я се върни да видя какво пише. Взема едни лукчета да ви докарам. Аз не, моя бабо. И Вигенио, ставай нещо. Ма не виждам Никола. Подписах нещо, което не трябваше. Подписах нещо. Ще ли вземе апартамента това? Как че за... Кълбазанин. Върни се.